Когато истинските хора управляват. Пряка демокрация. Всяка събота от 17.30 по ТВ7. Киндер Буено. Позволи си да се поглезиш. Това е повече от шал. Това е моят трик да се приближа. Кленор помага да запазите дрехите си свежи през целия ден. А сега новата супер концентрирана формула на Ленор ви предлага 40% повече свежест. Единствено големите гранули на Якобс Монарх Разтворимо отключват уникалния чаромат. Същото кафе изживяване на достъпна цена и в удобна опаковка с специален механизъм на затваряне, запазващ всички качества на кафето. Пичове, телевизия след 10 години изобщо няма да има. Да, бе, да. Не, че няма да има, просто ще е като на игра. Влизаш в 3D-то и всичко се случва. Стани абонат на телевизия от Entel и спести до 6 месечни такси. За още нови оферти, ела в магазините на Entel. Ти водиш. В Мини Заем отпускаме бързи кредити по-различно. Без документи, без ходене до офис или скрити такси. Без лихвен кредит до заплата до 200 лева за всеки нов клиент. И отстъпки за всички лоялни клиенти. Ела на minizaem.bg и вземи твоя кредит с твоите условия до 1 час. Ауреус е римска златна монета, с която се изплащали заплатите на римските легионери. С този Ауреус те си купували вино. Милитас! Ауреус. Истинско злато. От винар на Свищов. Всеки миг е важен, затова имам нужда от бързо решение, когато проблемите с кожата на главата ме дърпат назад. Head & Shoulders Instant Relief с мента ми предлага незабавно усещане за свежест и премахва пърхота до 100%, за да съм винаги една стъпка напред. Instant Collection, защото животът си струва да се живее. Хей, ела, аз ще ти помогна. С мен се учиш, докато играеш. Виж! Барни съдържа пшеница, мляко и шоколад. Само качествени съставки. Барни за всички малки откриватели. Време е за открития. Вземи Барни на промо цена. Сега в участващите магазини. Полудяваш ли от радост, като видиш ниски цени? Тогава влез сега на emag.bg и не изпускай отстъпките на Crazy Days. Възползвай се от намаления до 50% на хиляди продукти. Само до 22 януари. Купи сега от Emag. Онлайн винаги ще бъде по-лесно. Повече от 20 години Свога е до теб всеки ден. В забързаното ежедневие да се насладиш на малко удоволствие като среща с приятелка наистина прави деня ти щастлив. Свога – вкусът на малките удоволствия. Само за ден от играта Еврошанс са спечелени над 300 000 лева. Ти реши какво ще правиш утре. Не губи нито минута повече и избери своите числа. В букмейкърските пунктове на Евробет. Еврошанс. Една игра на Лотария България. Без голути и секс. Никой не трябва да разбира. Дамското сърце е като дамската чанта. Винаги има място за още нещо. Тоест... още някой. Направи тройка с двама членове на отбора по ръгби. Наредете се на опашката за Отчаяни съпруги. От вторник до петък. От 20 часа. По ТВ7. След Бургас се очаква грипът да обхване още 8 области в страната. 5000 души са хоспитализирани с симптоми на грип до момента. Как да се лекуваме? Сега ще попитаме доктор Атанас Михайлов, хомеопат. Добър вечер! Добър вечер! В обща линия, нека да кажем, че съм природолечител и хомеопат за сега с най-голям стаж, най-възрастни от всички останали, но... Добре, с това уточнение. Първо искам да започнем с това как да различим грипа от настинкт. Ето, това е трудна работа и за специалистите, специално за този вид грип. Внезапност е едното. Направление силно отпаднало с две. Висока температура, главоболие.
Но тези симптоми могат да съпровождат и вирусни заболявания, причинени от още 200 вида вируси. Все пак тежестта е по-голяма при класическия грип на заболяването. Тогава кое е първото, което трябва да направим? Както в токсикологията, професор Монов ни учи бързо извеждане на токсините. Промивка на стомаха, клизма за освобождаване от токсините или в нашия случай супена лъжица английска сол, която ще дръпне токсини към червата. 24 часа на чай и вода, поне 2 литра за деня. Желателно е да се пие чая топъл, димящ. Липови и бъзов цвят имат добри изпотяващи свойства. Постигнем ли добро изпотяване, температурата ще падне и ще получим облекчение на симптомите. Споменавате пиенето на вода и чайове. Аз съм чела теории, според които в момента, в който се почувстваш отпаднало, ако изпиеш колкото можеш повече вода, тогава имаш много големи шансове да се освободиш от тези токсини и така да победиш болестта преди тя да те е победила. Така е. Водата е универсалният разтворител. Към нея можем да добавим разни неща, например с кисел вкус, които подобряват нейните прочистващи свойства. Чакър, къде е кисел, шипките са с кисел вкус, може към топлата вода лимонов сок да добавим. Всичко това подсилва очистващото и действие. Но ето, значи, първото не казвам противотемпературни средства, дори билкови, а очистване, изтегляне на шлаки и токсини към червата, обилно пиене на течности, ако има възможност. Всъщност, да температурата, трябва ли да се борим с температурата, да я смъкваме? Знаем, че... А така и аз питам моите пациенти, взех еди какво си за сваляне на температурата, защо стана 39 градуса. И какво правите, казвам сега, защо се образува температура в тялото, защо се повишава тя и какво правите с противотемпературното средство. Това е една биологически целесъобразна реакция. Дори в България започнаха да лекуват рак с загряване целенасочено, умишлено на тялото до 42 градуса и половина. 42 градуса човек може ли да оживее при такава? Ако напишете рак 42 градуса и половина, може би Варна, в търсачката веднага ще ви излезе публикация по темата. В Русия, в Германия, хипертермията отдавна се използва за лекуване на рак. При 38 градуса и половина от малките бели кръвни клетки, левкоцити, се образуват 20 пъти повече фагоцити, които изяждат бактериите, прочистват тялото и така се укрепва имунната система. 38 градуса и половина и нагоре вече имаме оздравителен ефект на температурата. Вземат се противотемпературни таблетки, удължават се боледуването с 30%. Това са официални изследвания, подкрепени с статистика. Защо лекарите предупреждават, че пушачите, пиячите, хората под стрес са по-уязвими от останалите? А може и така да, ама зависи колко алкохол ще се изпи, колко цигари ще се изпушат. Според бабините рецепти от едно време, греяна ракия, греяно вино, не помагат ли? В умерени количества, да. А специално червеното вино с антоциановите съединения, които съдържа. Резвератрол, това е едно съединение с мощни антиоксидантни свойства, доказано в ципата на фастъците най-напред, но технологично остатъците от винопроизводството служат за суровина за неговото производство, така че червеното вино е имуноукрепващо, ама да не са 5 бутилки, а чаша 2, да кажем. И 200 грама червено вино е една препоръчвана доза за предпазване от зловещи заболявания като рака. За пушачите изяжда се витамин С при тютюнопушенето, затова на всяка цигара изпушена 25-50 мг витамин С. Това прави грам-грам и половина, което е и дозата за всички и не пушачи да си поддържаме боеготовна имунната система. За ваксините какво ще кажете? Специално... Толкова сезона, времето за ваксините срещу грип мина, но все така, пак... Значи аз не съм привърженик на ваксините. Има хора, които да защитават ползата от тях. Специално за този грип и за тази ваксина от 15 януари съобщение на Швейцар радио Фернзен, швейцарското радио и телевизия. Немски изследвания доказват, че не така ефективна, както бихме желали ваксина. Добре, ако се постига защита при 70% от ваксинираните, отчетените за сега резултати са 30%. Така че залагам на
Укрепване на собствената имунна система, мога да кажа на бързо движение, половин час на ден, хубаво интензивно ходене, на открито. Второ, дневната светлина стимулира имунитета, сън да има достатъчно 6-8 часа, пресни плодове и зеленчуци, популярните на всички познати билки също помагат да се предпазваме от грип. Трябва да признаем все пак, че всеки сезон по това време ни атакува грип, но любопитно е защо ни атакуват с новините за грипни епидемии. Сякаш това е нещо изключително. Ако сложим на другата страна една информация, 8 милиарда печалба на фирмите, които произведаха набързо ваксините. 8 милиарда за година? 8 милиарда за годината срещу свински грип, тогава когато падна здравния министър, наложи се си подаде оставка. Това са едни големи суми и се предлагат неща с обещанието, че ще ни излекуват или предпазят от грип. Финансови интереси. И все пак, какво да направи един човек, ако, не дай си Боже, се получат някакви осложнения? Пневмония или нещо? Сега, за това нещо също... Тогава вече може ли да прибегне до антибиотици? Оправдавате ли го? Значи, има се място и за антибиотиците. Не имаме ли доказано наличието на бактерии? Защото антибиотиците срещу вирусите са неефективни, причиняват дисбактериоза, която допълнително съсипва имунната система и така нататък. Чрез микробиологично изследване може да се докаже наличието на определен вид бактерии. Примерно пневмококи, като казвате пневмония, те че най-често причиняват пневмониите. Второ, има качествена проба C-реактивен протеин. Когато наближи към 100 при норма горна граница референтна стойност, да кажем 5, може да мислим за бактериален причинител на пневмонията. Колко са левкоцитите, пълна кръвна картина дава тяхното количество. Диференциално броене ще ни покаже млади клетки, щабове, клетки на Юнг и така нататък. Изброих ви няколко параметъра обективни, които колегите трябва да уточнят. Тоест, преди да посегнат за антибиотика. Не трябва да прибързвам. И второ, вземи ли се антибиотик, трябва след това възстановяването на организма от дисбактериозата да е ясно как се прави. Тук е също доста мътна темата. За финал, с няколко думи само да дадете вашия съвет за целия зимен сезон към зрителите. Ами аз казах, значи да има достатъчно сън, 6-8 часа поне, движение достатъчно половин час. Това са стандарти, половин килограм пресни плодове и зеленчуци, отварям скоба. Тези с оранжев цвят, моркови, ако щете, тиквата също става на приятен сок, червеното свекло, да присъстват ежедневно на нашата трапеза или поне три пъти в седмицата. Това е периодичността, която дава добър ефект. Имунитет. И витамин С. Като шипките споменах набързо, те са един много богат източник. По една-две супени лъжици на ден, за парка от шипкови люспи или натрошени шипки. Добре. Е подходяща. Надявам за този сезон. Надявам се това всички зрители го знаят. Добре, благодаря ви. Ако следвате тези съвети, ще сте здрави през зимата. Това беше от нас за днес. Останете с програмата на TV7. Името на истината и само истината. Потопете се отново в загадъчния свят на безпогрешния адвокат Берто Митрани и компания. Павликени! Познах, нали? Да, от Павликени съм. Кантора Митрани. От понеделник до петък, 22:30, TV7. В сряда в Добро утро, България, очаквайте. За грипа и методите за лечение. Хапчета срещу билки. Позициите на националния консултант професор Мира Кожухарова и привърженика на народната медицина професор Христо Мермерски. Закъснялата програма на кабинета Борисов 2. Шегата жена президент и очакваният отчет на Дундуков 1. Позициите на Тома Биков и Андрей Райчев. Пенсиите като политическа дъвка. До кога? Кой е прав и кой е крив? И има ли правилно и грешно решение за проблемите в социалната сфера? Иван Нейков, Мика Зайкова и Камен Колев. Във времена на унищожение и могъщество, в дни на разруха и великолепие,